В българските болници все още се отнасят неуважително към родилките и не ги информират на време какви манипулации ще им бъдат извършени. Това обявиха по време на мирен протест майки с малки деца в Международния ден за борба срещу насилието над жени. Даниела Пехливанова беше на протест. Повод за днешния протест е начинът, по който са се отнесли акушер-гинеколозите от Първа АГ болница в София с една от родилките. Според близки на жената, персоналът е започнал да се държи грубо с нея, щом отказала да подпише документа информирано съгласие. Майките обаче обясниха, че това не е единичен случай, на всички тях също им се е случвало да изтърпят лошо отношение. При мен също имаше нецензурни реплики, също коментиране на, моите, така да се каже, физиологични особености. Казваха ми се разни неща, че да не би да искам да си родя мъртво бебе и всякакви такива неща, което не е красиво да се говори пред една жена в такъв уязвим момент. Лекарите от Първа АГ болница обаче отрекоха отправените към тях оплаквания. Ние също сме подложени на насилие. Подложени сме от страна на роднините на пациентките. Имали сме такива случаи. Но за тази цел всяка една пациентка попълва информирано съгласие за това, което и предстои. Именно това съгласие пък стана причина за още по-голямо недоволство на протеста. Майките обясниха, че е честа практика да им дават да подписват документ, че ще им бъде извършена конкретна манипулация, без да им е обяснено какво точно представлява тя. Липсата на информираност доведе и ето този татко. Това, което ме накара да дойде, е защото информираното съгласие беше дадено на моята жена за подпис в много неподходящ момент и въобще не беше информирано. Когато изказа подписва и пък лекарът ще обясни после. Трябва да е обратното. Недоволстващите родители ще внесат и протестна нота в Министерство на здравеопазването и в Здравната каса.